Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод P2BR. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чай си включи климатика. Добре бе, защо винаги някой трябва да пипа дистанционното за климатика бе? Почнахме бе, ще умре от джега бе, ще поудея. Мале, те са две педота. Аз къде съм бе? What? Това паралакс ли? Това не е паралакс, какво е това? Нали пише паралакс? Ами не е паралакс това, това е нещо друго, което е същото. Паралакс 2 ли пишеш, защото и паралакс 2 има? Не, това е фантасмагорията още, what? Ама какво става, защо не мога да се отворя стима? Бързо да си купя такова за гравитация. Бързо ми кажи как се казва педо сервера, моля те. Къде обер? Идва! Ле, бягайте, котки! Говорех за къдъл бяра, но си бе, не педо бяра. Какво е това бе, аз съм задънен на улица бе, пич! Еми, направи си път! Чакай. Направих си обаче педото, сега ако дойде... Мапа е добър! Не си представя колко ме побъркваш, като казваш чакай. Прото е още в разговора между другото. Нека седи. Този мап е добър! Но е много, много шантав. И нямам представа на къде трябва да ходя, разбираш ли? Не мога ти помогна. Това какво е във въздуха, лад? Банон. Буквално се чувствам като в лабиринт. Аз не дойдох ли от тук някъде? Умрял Амогус. Тук има някакъв мини джъмп, на който мога да седя. Можеш, значи трябва. Човек! Това буквално е като с оптична илюзия. Някакъв такъв мап. Тук не, сега ще ми заради и ще видя. Много, много цветен мап. Дроп! На башче сме го играли. Ми, мисля, че сме го играли, но много малко. Е, сега ще видя, вата. Мисля, че знам за кой го говориш. То пич, той не видим? Не. Той е само малко покемонче, what? Покемон. Да, аз ще умра от жега. Нали си пусна климатика? Не намерих дистанционното. Потърси го в друга стая. Оле майко, тук обаче... Ако ти е Daikin климатика, можеш със всяко едно дистанционно за климатик, което е на Daikin да го пуснеш. Не. Това го разбрах по лесния начин. Като ползвах дистанционното за другия климатик, върху това и работеше. Тук лошото е, че ако педото ме изненада от някъде... Я да ти видя къде си. А да, това сме го играли, това е Parallax 2 май. Фантасмагория. Аз му викам Parallax 2. Ето Parallax 2 беше друга карта просто, да. Имаше едно такова детско филмче, то си е филм де, но за деца. Фантагеро или нещо подобно. Педо! Нали знаеш, че има фейк педота? Не знам какво има, но... Това определено не беше фейк. Този по-плосък мап, но е с повече завой. Много повече завой! Но е много по-плосък. Ай, сега нямам стамина вече. Вас е спокойно, това е фейк педо, това не е истинско педо. Това е играч. Който си взел премиум педоски. Ох! Това е вече истинското, бягай! Нямам стамина. Добре! Добре! Прескочих го! Идва още едно! А не, това е фейка. Мале фейк педото е срещи истинското педо. Ох! Педоклонинг! Майко мило! Идва някакво педо. Не знам обаче кое. Гледам от трите страни. Тука се чувствам най-сейф. Ай, може би едно от най-лошите места. Има само две места, в които мога да реагираш. Е, малко ли са? Леле! Той е уби, гледай колко хора на един път. Джиджи, дано съм педо на този мап. О, ето го и големия скок, който не, той се сменя. Така, монстър. Ела да играем боулинг, Аз съм при педото, не мога да игра никакъв боулинг. Аз съм зад тия. Добре, аз ще направя. Аз ще направя един страйк. Не де. От втория път ще направя страйк. Оп!
Аз ще се поскрия малко. Е, той пича ми ги блъсна. Страйк, изи. Не, той разваля кеглите. Той блъска навсякъде. О, няма да га, забравих, че това вижда всички ни. Мамка ти. Мамка ти. Как вижда всички? Защо такъв е мода в момента? А, лохак. Аз се скрих вата и си чакам нещо и той опа влиза и съм убил просто. Знайки точно къде съм. И се сетих. Так портал. Ползвай го. Това? О, what? А, ето ме и мен. Тук умрях. Защо това не е моят скин? Защо съм някакво момиче с опашки? Това не е скина ми, what the fuck? Готина кака, да не си умрял от другата страна на този портал. Не. Ей, тука. А. Не, в унази стая. Това не е скина ми също. Не знам. Тук ще седна и ще го чакам на стола. Знаеш какво? Аз имам идея. Ще го удариш на стола? Не. Има лоу-хак, Василе, задариш се сам. И това не мога му попречи да мине. Ай! Разкари се, бе! А така. Бъгни вратата. Мисля, че е по-разумно да излезеш и да почнеш да доджваш, отколкото да правиш това. Да. Видяхте, хората няма да ми позволят. Виж го, той пича да се прави. Аз сега отново трябва да почна да събирам за скин човек. От нулата бях събрал много, много, много. Педото отвънка. Лошо. Добре, гони ги тях. Имаше две педота, не знам. Едното сигурно е било фейк, ама другото не надали. Чух някъде дропа. Но не знам къде е. Как да се върна долу? Може да се чува просто на цялата карта. А какво е? Електроцентрала? Сауна? Не. Това е някаква... Това не знам какво трябва да е. Да се самоубиеш по-скоро тука. Чувам го. Е, това вече е спокус, той. Спокус. А, да, това е той. Чувам му саунда. Не! Силе, нямаш да представя как ти върза, защото гони другия. Да, знам. Чакай да ми зареди самината. Можеш ли да минеш при кеглите? Ми, не. А, не мога. Ти си стъпил върху кегла за това. Чакай. Аз тук ако се барикадирам, дали не няма можеш, да мога? Не умреш. Прови се пак да миниш, предния път не минаш, защото беше стъпил върху една от тях. Не. Оле, ама те са там май. То педото е там, точно да. А как се връщате обратно? Аха, май от тази врата. Да. Това беше най-бруталното нещо, което съм виждал някога. Точно отваря вратата. Мун да ти кажа, че има педо от другата страна и той вече мина през тях. И познай кой отново не е педо, аз се паднах точно до него. Огледни вас. Е, тя курицата. О! Пак. Това е фейк педо. Май. А, фейк ли? Май е да. Добре. Изкарах се къла и аз. Монстър има туалетни. Това всъщност е добро място. Тески не пиве. А. Не, моля ти се. Ако ми кажеш, че ще умра така, левтвам. Ти в портала ли влезе? Монстър е, затвориха ме в керефа и той се работи, брат, умирам. Какво е това, бе? Как се отива въобще в кенефа? Какъв е тоя късмет моя, бе? Познай. No. Не си педо, да. Пусна ме в педото, но не съм. И не си помисли, че ще си. Аз съм другото. Ти си другото. Ай, брат, аз съм най-предсакания човек на света. А, добре. Телепортна ме. Ето! Някой друг се е прецакал! Някой друг се е прецакал в туалетната, виж го! Опитва се да излезе пича, аз го гледам. Не зави на друга посока, ма! Умря. Тия туалетни са бейт между другото. Знаеш какво става? Гоки, бе! Туалетната се наводнява, докато не умреш и после пак се е такова. Пак изтичам. Браво! Ти го гледа отстрани или какво? Да, нали ти казах. Гледах как един умира. Опа, аз и тука ще си чакам дроп обаче. Знаеш какво? Да, аз тук съм невидим, нали? Нямам се представя. Това е фейк, педо. Ще видим или не видим. Знам, че има това стъклото отпред. Те така фейк педото да могат да се пропустят и да не се гонат взаимно. Кажи ми как се виждам тука? Ами ако не те посочват трудно. А особено ако си с гръб и нямаш нищо червено. Добре.
Аз си чакам дропа. О, ето го! Подминаме. А мене още от спауна ме гони. Ама ти жив ли си? Не, умря. Мисля, аз просто ми свърши стамината и ме хвана по едно време. Ето го, чай да му светна. Бах ти фейк фенера, брат. Как си се качил тук въобще? Аз нищо не виждам. Ей тия. Кои е тия? Не виждам нищо. Вендинг машините. Де... А, тук дори е малко по-сейф. Тук дори е малко по-сейф. Айто го този. Ще ме видиш ли? Мога да скочи до там. Аз му давам сигнали. Но наистина се виждаш адски трудно. А, не, аз съм метален. Оу, да. А къде имам червен? Аз не мога да си го видя. Очите ти и гърдите ти. Дроп, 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 дроп! Маре, къде отиде той отзад? Затова ли толкова го чакам отзад. Така ли? Да. Да, чух как убива един. Ето го. За тебе и за другото перо. А не, не. Ооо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  Вас се рипси. Няма, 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 няма. И двете те сакат, и двете те гонят. Айде да видим сега. Ко правиш? Току-що си разкри... Ко правиш? Да, едното ще те кампи. Оле, тя не те видяха как се качваш ли? Не бе, пичове, моля ви се, бъдете сериозно. Ама аз нямам никаква стамина. Мъртъв си. Да, знам. Зарежди стамина колкото можеш, оня един се махна от тебе. Не успя да... What? Гри се тука зад масата. Зави, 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 наляво, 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 наляво трябваше. Изгубите, изгубите, изгубите. Така. Той е още в... Той е още в унази зала, спокойно. Добре. 30 секунди. А, вас при мене всички забиха и не мърдат. Ми... При мене всичко е точно. Здравей, Гоко. А, тук между другото в този коридор се чувствам най-сейф, защото... Той или ще дойде от там или от там. Имам достатъчно време да реагирам. Здравей, Мацо. А, котка всеки рунт оцелява, бе, човек. Еми тя е котка. Какво прави, бе? Идва? От някъде? 9 секунди. А! Това не е ли педото? Педото е, бе! О, нали педото идва? Е, да. Ей! Мали, скарах си акъла. Добре, оцелях, оцелях. Ха-ха, гадно ли ти е? Гадно ли ти оцелях? Не можеш, не можеш. И пак е за вас. И пак е до мен. Подеш. Какъв е този късмет, брат? Ще го шибна с една саксия, ще го шибна, бе. Качвам се върху ведник машините, където ти беше. Айде, ла тук. Е, ние сега това място ще го разкрием. Давай напред. О, виж го и тоя другия черния. Ама трябва да си махне малко тупедо. Този е още по-невидим. За сега нализаш. Дропа ще дойде или пред нас, или... Знам. Чак отсреща. Знам. А единия педо бер лефтна, тъй като беше АВК. А другият е минус 2 кила. Как става това? Е, Бокук мръсен, искам си дропа, бе! Ама има дроп ли? Здравей! Ето го! Взема! Дропа! Преди да ме... Скай го, преди да ме убие! Не! Заключ. А, добре, супер, може да си купиш кутийка. Брат, педото беше много бавно. Отшопа. Аз очаквах да падне тука някъде, то падна в средата. Аз отивам отзад да се крия. Добре, идвам и аз отзад. Ето отсам. Здравей, лимонче. Коя стая си? Аз не съм направилното отзад, аз съм където са кеглите. Аз съм в офиса. Тука ще кръда. Ако се отива на по-назад. Е, то са... Няма как по-назад. Пич, какво правиш? Това аз се опитах да го направя, не се получи. А, май намерих коридора. Ето те. Къде си, бе? А, здравей. Чакай сега да видя. Виж, монстъре. Това е баща ти. Опен, ама той наистина прилича на баща ти. Отварям кутия, стой. Какво ще ти се падне? Смърт. Това май е по-добро. Феликс, Аргалайт, позитивен. Ела тука, ела, не стой в коридора, моля ти се, ела. О, what? Добре. Ама трябва си махнеш лицето. Ела, добре, ела. Чай, ще го махна като се скрием. Добре, ела. Виж, това е баща ти. Не прилича ли на баща ти? Чакай да се скрия. А, перото идва да знаеш. Чакай. Добре, аз съм жена котка. Къде си, бе?
А, трябва да си махнеш и това на другото на главата. И бургера. И бургера, и имаш бургер, имаш и... И напротив нямам. Еми не знам, бъгнало ти е. И бургер и калашник имаш на главата. Ай, сега нямаш калашник. А на рамото? Само на главата имаш бургер. Как е бургер? Аз съм го продал. Ама не си го махнал преди да продаш, не знам. Махнах го. Сега, питам те нещо много важно. Този прилича на баща ти. Не много, но добре е да приемем, че е така. Какво искаш? Е, нищо, какво да искам. А, мисля, че ще ми кажеш нещо интересно. Ела да излезем, айде. Търся си да си оправя това, изчакай. Опаля. Здравей. Абе, от дивана, моля да се кача на това. Това не е много далеч. Никакъв шанс. Чувам някъде перото, но не го виждам. А, този е по-евтин модел, от който имах до сега. Ето го. Айде, втора поредна победа, let's go! Браво. Я сега като почнем да ми кажи. Дроп! Пусти го по-бързо, пусти го по-бързо, пусти го! Всичко не! Всичко към дроп, но никой не го взе. О, сега сме много бързи. Спид обея. Мале колко да, сме бързи. Да, всичко е мега спид. Мега ултра бързубъц. Чакай къде сега. Си? Ей, тука. Аз ще бягам, бата. Просто ще търча из цялата карта. Това ако го взема, какво ще стане? Дръж шифта, не ти хаби стамина. Не ти хаби стамината? О, перото е тука, перото е при мене, перото е при мене! Брата, и сега ще умра. О, боже господи. Перото е при мене. Виждам, и аз съм при тебе. Аз паднах в нещо! Да, там, извинете, там ще убие. Излязох. Нали знаеш къде пара, дропа? Па, кой е това? Не! Дропа е при мене тук на зеленото. Ми, не мога да отида там. Аз го чакам. Да го изпапкам. Зад един храст. Тебна. Да. Ето. Стой тук. Стой зад храста. Дропа ще дойде тука. Но не знам кога. Тук се чувствам много в капан. Не, ти можеш да прескочиш и така храста. Да, но той е хипер бърз и ще те хване без да искаш. Ето го! Чувам смърт от другата страна. А той ли беше? Това е перото. Бягай. Чакай. Оп. Не. То всичко е... Всичко е прекалено бързо, брат. Аре, не ще се запуши тука. Педото ме пропусна, не ме видя. Мене, някакви неща ме шибат. Брат, твърде бърз съм, аз не мога да се контролирам. Случва се. Педобер има супер сили. Е, тук има скаричка. Оцеля, оцеля. Ой, та скара, само да я напара. Тя, де си? В ледения свят. Чакам дропа да го чуеш. А, Педос от мен. Педос от мен, гони ме. Аз отново се връщам нататъка. Къде беше ето го? Избягах му. Добре. А, педо! Търно не ме види. Върнах се обратно в този зеления свят. Да, я съм тука. Чувам го, той не ме вижда, май, клекнал съм. Педото се заклещи. В там, където ти беше се заклещи. И не знае да излезе, не вижда силно това. Не, да попаднах на някакъв завърна другото педо, мамка му! Аре бе брат, аз през цялото време кампа за дропа. Аре, да няма ли да има дроп? Иди ме, видя как правих обиколки около тази зона. Гледах. Буквално. А? Видях. А, защото си викам, а то не ме вижда ли, че не ми е казал да отида при него, аз не знаех, че си още. Задъра, мале, този къв джумп направи. Тази е Елен. Не знам какво е, но си чакам дропа. Аз дори нямам нужда да скачам, толкова съм бърз. Айде, майко, това ми изкара къла. Той изчезна, мина през стената, да фак. А, то свърши! Нямаше дроп. Спечелихме! Их, днес не успях да се падна, педо. Но рундовете бяха изключително добри. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден.
Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.